Започваме настоящата лекция с въпроса, който повдигнахме в края на миналата, а именно кой е Сатана за Йоан? Какво Йоан си представя, какво Йоан разбира, какво Йоановата общност разбира, когато на нея и се говори за Сатана. Защото вижте, това е познато лице. Той има характеристики, с което е познато. Някои от тези характеристики са маркирани, но в съзнанието на хората, на които се говори, това е антагонист и той има определен профил, с който те го свързват. Между другото, казах ви, че ние живеем повече с ментални образи, отколкото с действителни образи. И трябва да ви кажа, че Сатана е същество, с което никой от нас не е имал пряка връзка, ако той въобще е едно лично същество. Никой от нас не е толкова важен, че самия Сатана да му се яви като на Мефистотел и да поиска от него той да си продаде душата. Ние сме имали сблъсък с служители на Сатана или с някакви духове, които са с по-ниски рангове. Какво означава Сатана? Или еврейското Хасатан, което е обвинител, само че с пълен член. Обвинителят или противникът. Това е духовно същество, което се явява в Стария Завет само на 3 места. Ясно и категорично. Появява се в своята функция. И когато там се говори за Хасатан, за обвинителят или противникът, се има предвид длъжностно лице, което е охарактеризирано с своята дейност. Тоест, Хасатан не е лично име. В еврейския, както и в множеството други езици, европейски езици, в частност нашия български език, имената не могат да бъдат членувани. Разбирате ли? Тоест, ако имаме противник с пълен член, Ха-Сатан, защото в еврейския Ха е членуването на Сатан. Ако имаме противникът, това не ни позволява да третираме този термин като лично име и да го считаме за лично име. Вие не може да ми кажете, Димитърът беше в Бургас, в библиотеката и изнесе лекции. Не, Димитър. Името не може да бъде членувано. Така че в Стария Завет, а и в Новия Завет, когато вече се появява и другото название на Хасатан, което е евреизъм, който се пренася и в Новия Завет и е споменат повече от 36-7 пъти, като евреизъм. Защото в гръцкия текст, когато прочетете Сатанас на гръцки, това е евреизъм. То просто не е деконструирано, не е преведено това нещо и ни позволява да си мислим, че тук става въпрос за лично име. Нали? Когато името е лично, тогава съществото може да е едно. Но ако това е функционален термин, ако ние говорим за прокурор, това вече съм ви говорил, когато говорихме за обвинителя. Когато задахме въпроса, защо Христос позволява на дявола да хвърля в тъмница някой от светиите в Смирна, например. И защо юдеите са наречени синагога на Сатана? Ами защото те клеветят братята, а Сатана е клеветник. Но вижте, той е клеветникът и отново там той ни е изведен на преден план с функциите си, а не с някакво лично име. Така че, моля ви, не се бъркайте. Нито дявол, нито Сатана е личното име на това същество. И сега помислете за момент. Ако Сатана, Хасатан, обвинителя или противника е длъжност административна, защото противник буквално може да означава и прокурор в еврейски език, противник е онзи, който създава обвинителен акт или повдига обвинение пред съдията и той се явява като противник на закононарушителя. Не на съдията, това сме го уточнявали, но го преговарям, защото няма да ви е лесно да вземете този завой. За някой от вас това е много остър завой към Библията. А истината е, че ние живеем в традиции или в традиция, в която ни се казва, че вярваме в боговдъхновението на Библията, обаче първо сме подхранени с идея,
В църквата ни се дава някаква идея, ние сме неоповярвали, влизаме в църква и на нас ни се казва: Сатана е това. Ето го тука, ето го тука, видя ли го? Може и да го няма, но като ти се казва видя ли го, ти веднага си го появяваш в съзнанието и вече ти като си го появил в текста, не можеш да го изведеш. Дори текста да ти казва, че него го няма там. В моментите, в които Сатана се появява, той е с пълен член, той е длъжностно лице в съда на Бога. В Йов 1 и 2 глава Божите синове се явяват пред Яхве на отчет. Те се явяват в събранието на ангелските власти, в Стария завет познати като Божите синове или Елохимите, боговете, да дадат отчет на онзи, който е председател на Божественото събрание и който е най-силен, най-могъщ и който е създателя не само на всичко и на самите тях, а и който им е разпределил отговорности. И само онзи, който е разпределил отговорности, има право да привиква онези, на които е дал отговорност и да ги съблюдава, да контролира тяхната дейност. Сатана се появява като Божий син с Божите синове, Беней Елохим, в Йов. Пак ви казах, вие може да му сложите профила на падналия преди сътворението на Адам ангел. Може да му сложите профила на змията от градината. Всички те неща може да му ги сложите, защото те са във въображението ви. Когато четете книгата на Йов и прочетете Ха Сатан там, вие моментално може да си разтоварите целия багажник. Обаче текста не ви казва нищо подобно. Текста ви казва само това. Това е един от Божите синове. Той е отчетен на Яхве, той е длъжностно лице и той не може да прави каквото пожелае. На него му е даден някакъв параметър и свобода на действие, но той е изпълнител на нещо, което му е дозволено и разписано от самия Яхве. Така, Йов 1 и 2 глава, Захария 3 глава. Йешуа, първият първосвещеник на новопостроения храм, който юдеите построяват след като се връщат от Вавилония. Годината е 515 преди Христа, когато се слага основоположния камък на новия строеж или инициацията на самия храм. Не знаем точно кое от двете, дали първа копка или вече завършителното действие, но Сатана е този, който е противникът, който се възпротивява на правото на Йешуа да свещенодейства, показвайки петната, които са на дрехата му, което означава, че той не е пригоден. Дали има грях, дали не е от правилното потекло, защото това е много важно там в родословието на свещениците, не знаем. Но обвинението е издържано, то е коректно, защото по дрехата на първосвещеника има петна, които говорят за недостойнство. И ангела Господен включва друг принцип в действие и това е милостта, благодата. Първосвещеника е преоблечен, получава нови дрехи и се казва, че той е този, който ще участва в умилостивението на греховете на Израел, че той е този, който ако е верен на Яхве, ще е пазител на дома Господен и той ще е стожер на истините. Там може да го видите разписано в 3 глава на Захария. И третия текст е първа книга на Летописите, 21 глава, 1 стих, където се казва, че Сатана се повдигна срещу Давид и го подбуди да преброи народа на Израел, за което Давид бива наказан. Но ви напомням, че във версията на тази история, която е 300 години по-древна от версията в Летописи, в книгите на царете, се казва, че Бог е той, който каза на Давид да преброи армиите. Той го изговори в сърцето му, Давид го направи и въпреки, че Бог го накара да го направи, Бог го наказа. Което означава, че 300 години по-късно писателя на текста в Летописи не може да допусне, че сам Яхве ще накаже някой за нещо, което Яхве му е разпоредил да направи. И тук вече се появява служителя на Яхве, който за разлика от Яхве не е човеколюбец и би направил всичко възможно да подложи крак на онзи, който е по сърцето на Бога. Който е представен като нечовеколюбив
служител на Бога, но не като същество, което е в бунт срещу Бога. Вижте, в Стария Завет да си помислите, че Бог има противник, е богохулна мисъл. Прочетете Второзаконие 32 глава, където Яхве вдига ръка и казва: аз съм Бог, няма друг като мене, аз съм той, който убива, аз съм той, който възкресява. След това в Исаия, мисля, че 25 глава, казва: аз творя светлина, аз творя тъмнина, всичко е от мене. Аз творя добро, творя и зло. Бог го заявява. Добре, спомняте ли си молитвата на Анна, която иска да има дете, която ще роди Самуил? Не казва ли тя, че Бог е той, който свежда в Шеол, той, който извежда от Шеол? Разбира се, в Стария Завет няма такова нещо, като Бог има противник. Какво е това? Следователно, когато имате едно единствено божество, което е върховно в свят, в който има болка, в който има смърт, в който има противоречия, в който има битки между хора и ангелски власти, вие това трябва да си го обясните през идеята, че всичко е дозволено от него, но се случва, защото и в ангелския, и в човешкия свят има свободни воли. И сега, тук искам да ви кажа една мисъл, която е на съвременен американски богослов, много колоритен, който е писал много в това направление. Той казва, че за да си обясним реалността, в която живеем, трябва да разбираме живота като битка. Тоест, само войната обяснява характеристиката на човеко-ангелската действителност. Но отново, битката не е задължително като конфликт между добри и лоши сили, а между принцип на добро и зло, който е както вграден в ангелите и тяхната природа, и в тяхната свободна воля, защото волята е свободна само когато може да има избор добро и зло, само когато може да обича, но и да мрази в степента, в която може да обича. Сменяли сте тази вечер? Така, ако принципа на доброто и злото е вграден в природата на свободните същества, това означава, че Бог може да е творец и да е върховен, той да е благодеятел, той може да е светлина, той може да е справедливост. Обаче, в момента, в който пусне в действие ангелите и хората, скачи ги и тия два пласта, човешкия и ангелския, започнат да си взаимодействат, от тук нататък започва взаимодействието между ангелско и човешко добро и зло, което започва както в индивида, където започва да протича битката на волята. Да го направя ли, да не го ли направя? Ще го направя, ами ако го направи, стане това, ами ако не го направи, стане онова. И от тук нататък започва битката на човека със самия него, с доброто и злото в него, което евреите наричат Яшер Хара, принципа на доброто и злото. Така че, самото човешко съзнание е батална сцена. И вижте, това няма нищо общо с грехопадението. Това е свързано с самата природа на свободните същества. Да направиш избор означава да се пребориш със себе си. Защото вижте, каква е другата опция? Ами ще си лежа тук в леглото, ще си гушкам юргана и мечето под юргана, докато злото премине. Тоест, акомодация, приспособяване към действителността. Това е отказ от това да се пребориш. Защо? Защото човек като излезе от топлата завивка, влиза в студен свят. И оттам нататък започва битката. Битката първо със самия него, после с колегите, с жената, с децата, с Бога, с ангелите и с всичко. С други думи, Грегори Бойд твърди, че войната или борбата или конфронтацията е начин да си обясниме тварния начин на съществуване. Та защо включих тая мисъл? Ами, защото не винаги нещата трябва да минават през идеята, че видите ли някой смятал, че е по-хубав от Бога и подобно на Авесолом е смятал, че понеже древният подни е твърде древен, време е царството да се оглави от някой по-млад с по-прогресивни идеи. Когато говорим за творение и творец, трябва да знаете следното. За разлика от нас, Сатана, който е ангел, който в Йов, 1 и 2 глава, е Божий син, има всички привилегии и права на Божите синове. Е същество, което вижда и винаги всякога е виждало и е разбирало непреодолимата бездна между Бога Творец и Неговите творения. Това е бездна, която не може да се прескочи. Няма прът,
който това да се прескочи. И затова малко по-нататък, когато започнем да разсъждаваме за кой престол Сатана има претенции, ще разберете, че няма как да има претенции към престола на Бога Отец. Тъй като между херовимите и престола на Бога Отец, а те са пред престола на Бога, има бездна, която никое творение не може да преодолее. Само агнето, което се появява в 5 глава, за това вече сме говорили, сега ви го напомням, което застава между херовимите и престола на Бога Отец. Там може да застане само божествено същество. Но в момента, в който това божествено същество застава там, то застава там в качеството си на Бого-човек, респективно на човек. С други думи, връщайки се в лоното на Бога Отец, от което е излязъл, той ни завежда там със себе си, защото е станал нас. Но трябва да знаете, че Сатана вижда бездната, която е тотално непреодолима. От херовимите до престола на седящи на престола. Там има каньон, който никой не може да прескочи. Следователно, неговата кауза трябва да е различна. Някой ще каже, чакай сега, нали? Исаия 14 глава говори за това, че сина на зората пожела да издигне престола си над Божите звезди, да влезе в събранието на боговете и да бъде подобен на Всевишния. За това ще говорим малко по-нататък. Имайте търпение. Аз съм ви говорил вече. Но ако ни остане време, съмнявам се, че ще в рамките на тази лекция, ще го оставим за някоя друга лекция, ще разберете, че има начин това да се обясни и то през Библия, а не през скалъпени тези, какво това би могло да значи. Разбирате, че аз си позволявам да спекулирам на места, където Библията не може да ми обясни Библията. Но за мен най-логичният начин да обясниме Библията е през други текстове, които отново са в Библията. Ще говорим за Исаия и пророчеството на Исаия, което е толкова учудващо и е основа на толкова спорове и толкова легенди и митове за това как някакъв херовим преди човека да бъде сътворен се възгордял и повдигнал бунт срещу Бога и бил свален и сега се опитва да отмъсти на седящия на престола. Все още не сме отговорили на въпроса кой е Сатана за Йоан достатъчно ясно. За Йоан Сатана е Сатан, обвинителя. Това е длъжностно лице, което е зло и нечовеколюбиво. Сатана е духовно лице, което се съмнява в добротата на човека и способността на човека да живее правилно. И не само се съмнява, но прави всичко възможно да докаже, както на самия себе си, така и на човека, а и на създателя на човека, че човека много лесно се пречупва и много лесно се съблазнява и много лесно се опоручава, като му помага, залагайки му най-различни капани, които ние наричаме съблазни и изкушения. Той ги залага. Това, разбира се, е някакъв вид качествен контрол от гледна точка на Бога, съдия и творец. Цялата история на Йов е история, в която Бога Творец иска да докаже на едно от творенията си, че последното му творение не е толкова лошо, колкото първото творение мисли за второто. Тая топка уловихте ли? Ангелите са създадени преди нас. Те ни виждат нас и си казват измет, пръст, гадост. Нали? Сатана вероятно е принципа на ангелска стерилност. Той не иска въобще да си цапа ръцете с човека. А Бог ги цапа, защото е творец на човека. И разбирате, че всеки обича своето творение и всеки иска да запази творението си. Помислете за това колко лесно вие бихте могли да хвърлите в боклука нещо, което не е ваше и нещо, което вие не сте направили. Сатана е принципа на ангелската човекоомраза. Човеконенавист и човекозавист. Завист към човека. Откъде се появява идеята за дявола в Новия Завет? Титула или термин, който се появява също около 36-7 пъти. Сатана, Сатан, е евреизъм в Новия Завет.
3 пъти го имаме свързано с духовно лице в Стария завет и повече от 30 пъти в Новия завет. Сатана, сатанас в гръцкия е евреизъм, вече го казахме. Но там се появява и дяволос. Това вече е гръцизъм, това си е гръцки термин, който означава клеветник. Един, който клевети. Един, който злепоставя. Един, който говори лошо за някой друг. Това също е термин. Той не е лично име, защото дявола в Новия завет също е членувано. В Новия завет имаме и сатана, и дявол, въпреки че те значат едно и също нещо, защото това е свързано с историята на преводите на еврейските текстове. Дълго е, няма време да ви го обяснявам. Но те означават едно и също нещо на два различни езика. Интересно е обаче, че Йоан използва и сатана, и дявол на едно и също място и някак си събира тези две неща, които по принцип означават едно и също нещо, като че ли значат две различни неща и това го откриваме в Откровение 12 глава 9 стих, където се казва: беше свален големия змей, онази старовременна змия, която се нарича дявол и сатана. Обвинител, но и клеветник. То в общи линии означава едно и също нещо. Само че Ха-Сатан има малко повече идеята за противник, противене. Сега ще ви дам един пример. 22 глава на числа, 22 стих, ако не ме лъже моята 51 годишна памет. 22 глава на числа, 22 стих ни говори, че самия Яхве, който се появява с меч в ръката, в ангелофания, подобен на ангел, препречва пътя на Валаам, който е тръгнал да проклева израилевия народ. Магарето вижда Господа, който хем е ангел Господен, хем е самия Господ, а по-късно го вижда и самия пророк. Но там се казва, че ангела Господен излезе, за да се противи на Валаам. И там е използван термина сатана. Той е сатан. Той е противник. Излязъл е, за да се съпротиви. Така, в Библията имаме и множество случаи, в които цар Соломон е наказан с един политически изгнанник, който му става противник. Така че термина може да означава човешки противник. В притчите, например, противник или в псалмите противник може да ти бъде обвинител в съд, който лъже свидетелства против тебе. Но на този етап от време се фокусираме само върху небесния обвинител, за който, между впрочем, Йов не знае. Знае читателя на книгата на Йов, но не и Йов. Така че, в Откровението имаме и дявол, и сатана за едно и също същество, което е обрисувано като голям червен змей с 7 глави и 10 рога. Сега обаче, ако се върнем по-назад към първия текст, вероятно първия текст, Евангелието на Йоан, който текст, пак това е презумпция, нямаме доказателство, е написан преди Апокалипсиса, като първи том на двутомника Евангелие Апокалипсис. В Евангелието Исус нарича Сатана, както никой друг евангелист не го е записал. В това Евангелие Исус нарича Сатана 3 пъти княза на този свят. Архон ту космо. Архон е върховният управляващ. В нашите преводи князът. Но това архон може да означава високопоставен, началник, властник, управител, управник. Давам ви препратките. Йоан 12 глава 31 стих, 14 глава 30 стих и 16 глава 11 стих. Още веднъж Йоан 12.31, 14.30 и 16.11. След това към думите на Йоан да добавиме малко
допълнителна мисъл от страна на Павел, който е големия богослов на ранната църква. Според Павел, Сатана е богът на този свят. 2 Коринтини, 4 глава, 4 стих. Богът на този свят. Говори за това, че ума на невярващите е заслепен от Бога на този свят. И забележете, как е заслепен? Чрез тъмнина. В Ефесяни 2 глава, 2 стих, Павел използва друга категория, с която обрисува офиса на Сатана или позицията на Сатана. Нарича го князът на въздушната власт. Князът на въздушната власт. Връщаме се пак към Йоанов текст. 1 Йоаново 5 глава, 19 стих. Там се казва, че целият свят лежи в лукавия, е преведено в български език. Само, че гръцкия използва думата топонеро, което означава злия. Целият свят лежи в злия. Топонеро се появява на 7 места в Новия Завет. И си спомнете, че молитвата Отче наш е молитва, в която Исус ни повелява да се молиме Бог да ни опази от злия. Разбирате, че лукавия на български придава смисли различни от автентичния език, на който това е написано. Защото като кажеш лукавия и по определение го връзваш с Сатана в градината. И набеждаваш това животинче, което се направи наумно. Защото се казва, че змията беше най-хитрата, умната, мислещата измежду всички полски зверове. Това си е казано в текста. И в този текст няма никаква идея, че змията е нещо друго освен себе си. Някакво духовно същество, което се е дикизирало като змия. Няма такава идея. Ако вие сте си стоварили багажа в този текст, добре. Обаче си признайте, че това е вашия багаж и когато четете текста, си го съберете леко така в един ъгъл. Знам, че това ви предизвиква. Защото човек, когато си разхвърля багажа и трябва да си го събере, това не е приятна ситуация. Нали? Първо трябва да си признае, че това си е неговия багаж. Но в Откровение 12 глава 10 стих, когато виждаме единственото в Библията описание, което разбира се е символическо за това духовно същество, наречено дявол и Сатана, ни се казва, че този дявол и Сатана, който е клеветник на братята, това съвпада с значението на гръцкото дяволос, е този, който мами цялата Вселена. Откровение 12.9. Сега, за да мамиш цялата Вселена, тя трябва да ти е подвластна, тя трябва да ти е в ръцете. Ти можеш да правиш с нея каквото си искаш, защото имаш сила над нея, имаш власт над нея. С други думи, когато Йоан говори за Сатана, той съвсем не е този служител, който педантично, безмозъчно, сатанински законово следва указанията и принципите на небето и някак си не позволява нищо недостойно, нищо нечисто, нищо смъртно и човешко да пристъпи там, защото в качеството си на противник, на обвинител, той не иска да допусне нищо такова да влезе в небесното пространство. Сега знам, че не си представяте Сатана в такава роля, но в такава роля си го представят писателите на Стария Завет. Та в Новия Завет изведнъж това същество, което идва заедно с една група от Божии синове на отчет, който трябва да дава отчет и може да прави определени неща, обаче първо трябва да му бъде разписан пътния лист и да бъдат командировани други с него в задачите, които ще му се дадат от Всевишния. Тук изведнъж се оказва, че той е архон, че той е княза на този свят, че той е княза на въздушната власт, дори Богът на този свят. И сега въпросът е такъв. Как стана така, че от обвинител в старозаветните текстове вече е княз на този свят и в този смисъл върховен в този свят? Как стана така? Имаме прогресия
Помислете. Тук ще трябва да мислите. Имаме прогресия, защото ако мислите, че злото е статично, вие просто не разбирате за какво говорим. Това съм го обяснявал и преди. Ако една ябълка е откъсната от дървото и е сложена на масата, колко време тя може да е хубава, свежа, сочна ябълка? Не кой знае колко. Защо? Защото в момента, в който се откъсне, тя започва да изчезва. Да, тя съхне, реално тя изчезва. Разбирате, че след 100 години, дори никой да не я е пипал, тя ще се е разградила в степен, в която вече е в нихилото, в нищото. Тя тотално се е разградила. Та мисълта ми е такава. Ако мислите, че злото, ангелско или човешко, е статично, вие просто не разбирате природата на злото. И не сте чели онзи текст, в който Яков говори за зачатието на греха, за неговото пълно развитие и за крайния резултат. Тоест, злото не може да остане зло в степента, в която се е проявило първия път. В всяко следващо свое себеутвърждаване, то става все по-зло и все по-зло и все по-зло и все по-заразно и все по-унищожително до момента, в който то унищожи всичко и само унищожи себе си, защото вече нищо друго не е останало. Това е природата на злото. То е връщане към нищото. То е нихилация. Злото може да преживява екстаз от временно съществувание. Обаче злото не вижда, че върви по пътя на самоунищожението. И когато унищожи всичко, което сега владее, накрая ще унищожи само себе си, защото вече не е останало нищо друго за унищожаване, освен самоунищожението. Опитвам се да ви дам да разберете, че един от начините да си обясниме този феноменален растеж на Сатана в позиция, да стигне до княз на този свят, може да се обясни като прогресия на злото в света и заедно с злото в света прогресия на неговата позиция. И може би злото в света пък е скачено с неговото зло и злото, което той инфилтрира в света и така нататък. Сега това са неща, които ще разнищваме. Но първо можем да кажем, вероятно има някаква прогресия. Сега, за момент, това е първа теза. Текстовете, които ви цитирах, тези три текста, Йов, Захария и Летописи, са три текста, които са написани около 3 век преди Христа, в персийския период на историята, когато Вавилон е паднал, юдеите са се върнали в Юдея и персите управляват Юдея, която е провинция на Персия. И трите текста са написани тогава. Сега някой може да възрази и да каже, чакай сега, книгата на Йов е най-старата книга в Библията. Книгата на Йов е най-старата история, но не и най-старата книга. Историята на Йов е стара, но тя е съществувала без пролога и завършека. С други думи, тази история е съществувала като въпрос Теодицея. Ако Бог е добър, защо го има злото? Обаче тя вероятно е съществувала дълго време като неотговорен въпрос. Едва в персийския период, и това го казват изследователи на текстове, на култура, които правят засечка между развитието на световните цивилизации и развитието на еврейската култура, еврейската религия, как различните политически и културни периоди от владичеството на, да кажем, на Асирия, на Вавилония, на Персия се отразява на мисленето на евреите. Идеята, че има някакво зло същество, което не е в бунт против Бога, но някак си иска да разруши по-ниските творения на Бога, защото ги счита за презрителни, което изпитва ненавист към тях и е техен противник, учените твърдят, че се появява в персийския период под влиянието на персийския зороастраизъм, тъй като зороастраизма е религията на персите и това е дуалистична религия, която твърди, че от вечността съществуват два бога с два принципа – добро и зло. И те са в битка още от самото осъществяване на битието. За това сме говорили и преди. Пак го напомням, защото ни е необходимо.
Тези три текста, те са разписани в един кратък период. Преди това, тази идея въобще е била недопустима в мисълта на евреите. Не може да има същество, което да е каквато и да е опозиция на Яхве. Няма как. Обаче, с течение на времето, евреите разбират, че има някои неща, които, сега позволете ми израза, но някоя мръсна работа, която трябва да се свърши, като например трябва да бъде убит цар Ахав, защото времето му е изтекло, понеже безбожието му вече е кулминирало. Изведнъж трябва да се появи един лъжлив дух, който да поиска пътен лист и командировъчно от Всевишния, който седи на престола си, заобиколен с небесните духове, в тронната си зала, и да бъде откомандирован на земята, за да стане лъжлив дух в устата на пророците. Защо? За да може Ахав да влезе в битка и да умре. Това трябва да бъде причинено като обстоятелство. И така се оказва, че в небето има дух, който казва, аз ще бъда лъжлив дух. Текстът, дето казва, аз съм този, който твори добро и зло, тъмнина и светлина, аз съм всичко това, аз правя всичко това. Ето, виждате го в действие. Проблема е, че ние имаме прекалено хуманизирана идея за Бога, която пречиства Бога и стерилизира Бога от всякакъв вид наказателни действия, които могат да нараняват човека. Или нанасят вреда и щета на човека. Добре де. Тогава кой позволи живота на Йов да бъде разрушен? Самия му живот да е опазен, обаче айде искай да живееш при условие, че си загубил всичките си деца и семействата им, загубил си къщите си и имотите си, загубил си стадата си, слугите си, загубил си здравето си и сега живей. Айде, живей. Кой ще иска да живее в такива обстоятелства? И от тук нататък започва негодованието на Йов, който накрая не е обвинен от Бога, че се е оплаквал през цялото време. Това е просто изпитанието на вярата му. Но вижте, докато човек е в процеса, той се гневи, той се бунтува и Бог му зачита това право. Той твърди, че грешници са онези, които са се самоназначили да бъдат адвокати на Бога. Приятелите, окаяните ми приятели, както ги нарича Йов. Защо? Защото те се опитват да оправдаят Бога, а да обвинят Йов и да му обяснат, че неговото положение е следствие на тежки негови грехове. Те въобще не могат да допуснат, че горе в небесните висини, в ангелската иерархия, в духовната иерархия, която управлява света, може да има същества, които не вярват в човека както вярва Бог и те, простете, че използвам отново уличен език, могат да подкокоросат Бога да прояви недоверие към слугите си, към слугата си Йов и да го постави пред такова изпитание. Разбира се, проповедниците на просперитета заглаждат положението и казват, да, обаче Йов после стана много по-богат и с много повече деца. И сега моят въпрос е, как мислите? Това, че Йов е имал нови деца, дали е изтрило спомена за онези, които е погребал? И как се е чувствал той, когато отивал при гробовете им и е забелязвал годините на раждане и на смърт и се е чудил защо това е станало и децата му са умрели на 20, на 30, на 45 в разцвета на младостта си. Така че, моля ви, дайте да не ставаме окаяните приятели на Йов, които се самоназначават за адвокати на Бога. Бог е Бог, Той е закона. Всичко се уравнява по Него. За Него няма закон. Той е закона. Тук ще ви кажа един исторически случай, който съм чул от историк. Ако той си го е измислил, аз ви лъжа. Той говори за Александър Македонски, който е събрал една цяла армада от кораби, за да настъпи към Близкия изток, да прекоси Средиземноморието, да стъпи там на сирийския бряг, да влезе в битка с персите и да им завладее всички земи, да им отнеме всички земи, които те са владели до този момент. С други думи, Александър решава да е новата световна империя и този път това е първата европейска империя, която владее света. До този момент говорим за Вавилония, за Асирия, за Египет. Сега обаче
В Близкия изток влиза европеец. И сега с стотици кораби той тръгва от Гърция към Близкия изток, към бреговете на Сирия. Някъде по средата на пътя един от корабите на Александър се натъква на кораб на пирати. Сега, когато говорим за пирати, ние обикновено мислиме за средновековни пирати и тия там с шапки, с флинти флюшки и разни дрънкулки и черния флаг и така нататък. Пирати има откакто е измислено корабоплаването. Така. Един от известните пирати, който е кръстосвал Средиземноморието и е бил страшилище за всички търговски кораби, е заловен от кораб на Александър. И този пират, чието име не запомних, казано е в историята от човека, който я чух, е доведен при Александър. И Александър казва: значи ти си прословутия капитан, който толкова време не може да бъде заловен и който е страшилището на моретата. И добре, сега питам те. Защо нарушаваш закона? Защо с този кораб ти грабиш други кораби? И капитана му казва: извинявай, Александър, знам, че си велик, но ще ти задам въпрос. Каква е разликата между мене и мой малък кораб, с който плячкосвам други кораби, и теб самия? При условие, че ти с 100-200 кораба си тръгнал да плячкосваш друга империя. Каква е разликата? И Александър му казва: това е разликата. Ти си под закона, а аз съм закона. Така, защо ви го казвам това нещо? Всички творения на Бога са под закона. Той е закона. Павел казва: можеш ли ти да кажеш на гранчаря, защо ме правиш такъв? Това е момента, в който ни се напомня, че ние сме глина в ръцете му и той може да направи от нас каквото пожелае. Разбира се, това някак си се трие много неприятно в нашата изкристализирала идея, че Бог е върховното добро и той по никакъв начин не може да направи нещо в ущърб на човека. Вижте, кръста ни дава да разбереме, че Бог допуска злото. И вижте, той не само допусна зло да се случи на Йов, а Бог допусна зло да се случи на Бога. Моля ви да го регистрирате. Бог не просто допусна зло да се случи на Йов, а зло да се случи на Бога. Като така, Бог поема отговорност за това, че допуска злото да бъде зло. Че му дава пространство и възможност да се изяви. Тъй като одеве ви казах, че зло може да има там, където е дадена свобода да се прояви доброто. Омраза може да има там, където е дадена свобода да има любов. Но където свободата не се утвърждава като любов, тя се утвърждава като омраза. И отново, в степента, в която ни е дадено да обичаме, това е степента или пропорцията, с която мерим силата на своята омраза. С други думи, колкото горещо и искрено можем да обичаме, толкова дълбоко и мрачно можем да ненавиждаме, да завиждаме, да мразиме. Това е. Разбира се, добрия Бог е създал тая възможност, отворил това пространство в името на любовта, която Той самия е. Обаче, в момента, в който Той ни пуска в това пространство и рискува ние да завием в друга посока и ние го правиме моментално, що да го направим? Той ли ще ни каже? Нали разбирате по принципа, ти ли ще ми кажеш? Или какъв си ти да ми кажеш ти? Нали? Човека просто тества лимитите, взима обратен завой и от тук нататък самия Бог вече трябва да влезе в друга ситуация, в която на него ще му се налага да дисциплинира. И от тук вселюбящия Бог, който никога не е искал да се проявява зло, ще каже: наказвам и бия, който любя. Който любя, бия и наказвам. Това е казано и в Откровението, между другото. Както в посланието към евреите.
Нали разбирате, че ако детето е добро, на родителя никога няма да му се наложи да извади пръчката. Родителя трябва да е зъл, за да наказва добри деца. Нали? Така че, злото се е случило, ние сме го случили и в момента, в който света става не божествено царство, в което е утвърдено единствено и само Божията воля, а царство на доброто и злото, защото ние познахме доброто и злото и започнахме да го правиме, когато Бог се проявява в света, сега нека да ви кажа, Той идва на наш терен и до известна степен се приспособява към правилата, които ние сме разписали. Затова в определени моменти Той съживява, в определени моменти убива. Защото правилата на терена тук са добро и зло. Но забележете, как Бог унищожава злото, защото злото е противно на Неговата природа и в природата на Бога няма никакво място за зло. Място за зло има само в онова пространство, което Бог е оставил за творенията си, което Той иска да изпълни и да сподели с тях. Обаче, първо поемайки риска да им даде свободата, да обичат и да мразят. Да правят добро и да създават зло. Как Бог унищожава злото? Като позволява на него да му се случи зло. Позволявайки злото да му се изсипе на главата и така той да го унищожи. Забележете, че в Откровението онзи, който води непримирима битка с злото и който го побеждава накрая, е заклания агнец. Моят въпрос е, кой го закла? Бог Отец ли го закла? Ние го заклахме. Бог Отец позволи това да се случи. Защо обаче? Защото Бог, който не е зъл, поема отговорност, че е позволил злото да се прояви, демонстрирайки пред всички нас, че Той никога не е искал това да се случва. Затова и в света, освен падение на хора, има и падение на ангели и тези две падения са скачени. Сега предстои да изследваме в малко по-големи подробности къде е скачването между ангелското и човешкото зло. Пак ви казах, въоръжете се с търпение, защото тук ще има разглеждане на множество текстове. Имаме период на Стар Завет, на стара епоха, на стар еон или век, както е преведено в Новия Завет, който трае до 70-та година след Христа, когато храма в Йерусалим е унищожен. В същото време имаме един период, който се нарича период на втория храм, който започва през 515 и завършва през 70-та. 515 преди Христа, 70-та след Христа. Малко повече от 500 години. Това е периода на втория храм. Соломоновия храм е разрушен от вавилонците при инвазията 587 и е възстановен частично от юдеите през 515 година. И обстоятелствата за това изграждане на храма са разказани в книгата на Ездра и в, да кажем, книгата на Захария, който е пророк, върнал се от Вавилония и който е един от пророците на поколението, заедно с още двама-трима други малки пророци, които говорят за културния, социалния и политически контекст около изграждането на храма и после по времето на Неемия, почти едно поколение по-късно, изграждането на стената, инфраструктурата на Йерусалим и така нататък. Но забележете, Йерусалим не става столица на свободно царство, а столица на персийска провинция, в която има храм, но в името на това хората да са спокойни, защото когато имат храм, който е построен с персийски пари, вероятността да повдигнат бунт срещу империята и да искат своята независимост е минимална. Защо това трябва да се обясни? От 515 преди Христа до 70 в периода на втория храм се написват няколко канонични книги, като книгата на Даниил, книгата на Захария, книгата на Малахи, книгите на летописи, но и много други книги, които в науката са познати като литературата от периода на втория храм. Много литература, която не е еретична, но не е канонична. Тоест, евреите не я възприемат като стандарт за вярата,
приемате като обяснителна литература, помощна литература. Аз даже съм ви носил тук един от томовете на двутомника, който е събран от един американски богослов на име Чарлз Уърт, който се е постарал да събере една голяма колегия от хора, които превеждат всички древни текстове, написани в периода на Втория храм. Колекцията е изключително голяма, изключително богата. Защо е нужно това да го знаете вие? Защото втората опция, за която въобще не говорих, първата опция беше прогресията на злото и тук Сатана е малък администратор. Тук в Новия Завет изведнъж се появява като княз на този свят, което означава, че неговото зло е прогресирало и го е извело вече като основния принцип на злото. Защото за да бъде наричан той злия, това означава, че той е кулминацията на ангелското зло, което води след себе си човешко зло. Защото по-големия брат учи по-малкия на това как се правят бели. А белята е да не се съобрази с волята на родителя във времето на неговото отсъствие от вкъщи. Това е един пример от живота, който може да ни помогне да разгадаеме тая сложна ситуация около Бог, ангелите и хората. Така, т.е. имаме прогресия. Обаче има друг момент. И това е целият този бурен период на хората живели в междузаветното време. Между двата завета. Между времето на последния пророк, Малахи, 400 години преди Христа, и идването на Спасителя, когато имаме вече, като отгърнете страницата, дето казва Нов Завет на Господа Исуса Христа, започва Евангелието на Матей. Между Малахи и Матей има 400 години време. В това време се е писало изключително много. И изключително много идеи, особено свързани с въпроса откъде се взе злото и в ангелския и в човешкия свят. Има изключително много книги, които пишат по този въпрос и спекулират. Те се опитват да внесат яснота. Една от важните книги от този период е книгата на Енох, първа книга на Енох, която съм ви цитирал. От нея съм ви изваждал цитати по най-различни поводи. Другата много съществена книга, която изковава идеологията на Новия Завет и профила на Сатана в Новия Завет, е книгата на Юбилеите. В книгата на Юбилеите обаче не се говори за Ха-Сатан, говори се за Мастема. Шар-Ха-Мастема, което означава княза или царя на злото. Или от тук идва злият. Той е духа, който управлява всички духове. Той е върховният дух, който управлява всички останали, чрез които Бог управлява света. И другия път, в другите ни срещи, ще говорим отново за ангелските структури, на които Бог поверява съдбата на народите, разпределението на земите, формирането на различни религии, езици и овладяването на земята. В очакване на идването на Спасителя. До идването на Спасителя света е поверен на ангели. Текстовете отново ще ви покажа, ще ви дам много нова информация, за да ви науча как да го разбирате това нещо и да разбирате следното. В междузаветния период, в тая кухина от 400 години, в която нямаме произвеждане на свещени текстове, имаме произвеждане на много други текстове, които тълкуват свещените текстове. Те действат като мидраш, като обяснения, като коментари. Такава е първа книга на Енох, такава е книгата на Юбилеите. След това имаме други книги. Имаме книгата на Мъченичество и възнесение на Исаия, в която се говори за Сатана. И ни се обяснява, че той е върховният дух, който управлява всички останали духове, които управляват света. Той не е в бунт против Бога. Той просто е зъл. Вие, между другото, да сте попадали някога на зъл чиновник, който просто си върши работата? И който с удоволствие ще ви смачка за една запетайка, която липсва в документа ви, или за една марка или една неплатена такса, ще ви накара да се редите 5 пъти на една опашка, на която се чака часове наред. Така.
отново, тук се опитвам да направя завой към библейските текстове и в същото време да ви подскажа следното. Сатанологията и демонологията на Новия Завет е фундирана много повече и вкоренена много повече върху спекулативните книги от междузаветния период, които не попадат в канона на Стария Завет, отколкото в каноничната литература на Стария Завет. Колкото и да е невероятно, това е факт. И ако решите да направите работата, която съм направил аз, да го проверите, ще стигнете точно на това заключение. Тоест, ако си мислите, че всичко в Новия Завет има корени, директни корени в Стария Завет, това не е напълно така. Особено когато става въпрос за ангелските иерархии, за ангелското управление на света и най-вече за царството на Сатана, който в Стария Завет е просто един бюрократ, фанатичен, безмозъчен, човеконенавистен, зъл и в този смисъл враг на човека и страшилище за човека, но не и за Бога, който му е разписал длъжностната характеристика, който му е създал офис и му е дал карт бланш да действа. До момента, в който Сина Божий ще се яви 400 години по-късно, след 400 годишно мълчание, и в момента, в който той се появява на сцената на историята, въведен е от духа в пустинята, за да бъде изкушаван. Регистрирате този момент, за да бъде изкушаван. Духа го заведе, за да бъде изкушаван. И там той е конфронтиран от Сатана, който му казва така: поклони ми се и аз ще ти дам всички тези царства, понеже тяхната слава ми е дадена на мене и аз я давам на когото пожелая. И сега, моят въпрос е такъв. Как мислите? В момента, в който Сатана казва на Исус, Исус въобще не оспорва това, което Сатана му казва, че той владее целия свят, че той е княза на този свят. Показва му всички царства в миг на око. Сега, за момент само да ви кажа, тук, отново с педагогическа цел, просто ви разклащам малко, само ви давам да разберете, че Исус е имал сатанински видения. Причинени от Сатана. Показва му всички царства в миг на око. Това е видение, предизвикано от Сатана. Обаче, това е видение с цел той да бъде подлъган. Защото всички сатанински видения са с цел измама, лъжа, тръгване в посока на миража, а не към оазиса в пустинята. Разбирате ли? Далеч в тъмнината, далеч от Бога, изневеряване на Божията воля, а не стигане до Божията воля. Но всъщност Сатана, това е Лука 4 глава, му казва така: поклони ми се, с други думи, признай ме за власт над тебе. Стани цар, чрез който аз да управлявам. И аз ще ти дам всичко това, което ми е дадено на мен. Сега моят въпрос е такъв: кой му го даде, за да твърди той, че му е дадено, а пък той вече го дава на който пожелае? Имаме две опции. Сатана е тук. Сатана е по средата. И казва: това, което искам да ти дам, ми е дадено на мене, а аз вече го дам на който пожелая. Имаме две опции. Или това да е дадено на Сатана от някой, който е под него, или от някой, който е над него. Фалшивата опция е в оборот. Адам е този, който даде власт на Сатана над народите. В момента, в който Адам и Ева се грешиха, те предадоха своята власт над света, защото Бог им казва: плодете се и се размножавайте, владейте и обладайте земята. Нали? Даде им се авторитет над всички земи. И в момента, в който те се грешиха, те негласно, без да знаят, без да разбират, трансферираха, преведоха своята власт върху Сатана, върху измамника. Но сега, вижте колко е абсурдна тая теза. Все пак малко ще ви спестя от болките в този период между сега и другата ни сбирка, когато ще говори малко повече по този въпрос. Не мислите ли, че Сатана като духовно лице, дали е бил в бунт срещу Бога или не, няма значение. Той като духовно лице е над човека. Човека е създаден, 8 псалом, малко по-долен от ангелите.
Или малко по-долен от Бога. Тук вече Септуагинта превежда еврейското Елохим като ангелите. Малко по-долен от ангелите си го направил. Добре, човека е малко по-долен от ангелите, обаче има власт над света. И сега той е по-малък човек, дава своята власт на ония по-голям дух и този по-голям дух му краде властта чрез измама. Нали така? Поклони ми се и аз ще ти дам това, което ми е дадено на мене. Добре де, ако Адам е дал властта на света на Сатана, защо сега Сатана да връща пак властта на света на Адам? Няма никаква логика. Аз поне не я виждам. Както няма никаква логика Сатана, който често в популярното християнство е считан за декизирал се под формата на змия в градината, Бог да му казва: ти ще лазиш по земята и ще ядеш пръст. С други думи, аз те свалям, долу на земята ще живееш, ще лазиш, ще бъдеш унижен и човека ще те стъпка, защото ти може да му нараниш петата, понеже докато си лепнат за земята, няма какво друго да му нараниш. Змията не може да скочи, или поне не всички зми. Не може да скочи да охапе човека за врата, да кажем. Може му нарани петата. Що? Защото петата е съприкосновението на кръка на човека с земята. Така. Той обаче ще ти стъпче главата. Нали? Сега, въпросът е такъв. Възможно ли е Бог да обрича Сатана, който се е декизирал под формата на змия, да падне на земята, а в същото време той да се издига и да става княз на този свят? Аз не намирам никаква логика в това нещо. Няма как да си долу, пък да си горе над всичко това, което е долу. И да го раздаваш. Като карти на масата, на която се играе белот. И да раздаваш и жокери, когато пожелаеш. На те, на които симпатизираш. Властта на Сатана може да дойде само от най-висшия престол, където се раздават правата на ангелите и на хората. Където Бог дава на едни, а после им взима това, което им е дал, когато те свършат работата или когато изневерят на това, за което са пратени. Има множество такива текстове, но тях ще ви ги покажа другия път. Висшия престол решава съдбините на всички престоли под него. Ангелски, началства, власти, престоли, господства и човешки такива. И в ролята си на изкусител Сатана не лъже Христос. Света му е поверен. Той е княз на този свят, архон ту космо, не по своя инициатива. Може да е по негово желание, но колкото и да желаеш нещо, ако не ти е дадено от Бога, само можеш да си го желаеш. Ние в молитва си пожелаваме какво ли не и се молим години наред Бог да ни го даде. Не се отказваме, тръжкаме се, ритаме там с краката, но когато небето каже не, няма да е твое, край, точка по въпроса. Нали? И обратното, понякога може да не искаш нещо, на то да ти се стовари. Не е лесно да се рита срещу остен, е казано на Павел. Спомняте ли си? Тоест, тук трябва да разбереме, че княза на този свят е оторизиран. Оторизиран от върховната власт. И това, че той е княз на този свят, не го прави антагонист на върховния Бог. Прави го антагонист на помазаника, който ще се появи в света и ще бъде помазан да управлява света. Защото Месията помазаник ще освободи света на човеците от гнета на ангелите. Но това са неща, които ще трябва да ги разнищим и да ви покажем множество текстове в Стария Завет, които за съжаление ние прескачаме, защото имаме съвсем различна идея за Сатана и реално, когато един текст не се влива в нашата концепция за Сатана, ние не можем да видим как той се проявява там. Та така, завършвам с това много кратко обобщение. Сатанологията и демонологията на Новия Завет имат много дълбоки корени в извънканоничната литература на Втория храм, на този междузаветен период. Пропуснах да кажа Кумранската общност, която е създала супер много свои текстове,
която също не говори за Сатана, както не говори и книгата на юбилеите. В юбилеите се говори за Мастема. В Кумранската общност се говори за злия дух, който там е наречен Белиар, който отново е върховният дух, който управлява този свят. Но по логиката на какво ще разбереме другия път, как тези хора са си го представили и как това, което тези различни слоеве на еврейски религиозни общности в своята литература са създали слоеве на идеи, които изведнъж се вливат в Новия Завет. Да, в Новия Завет има супер много от Стария Завет и аз ще ви го покажа. Това е моята задача, защото в крайна сметка нашата основна задача е да видим как Стария Завет е скачен с Новия, но трябва да знаете, че тук между Стария и Новия има една кухина от 400 години, която въобще не е куха. Тя е пълна с съдържание. Тя е пълна с мисли, тя е пълна с спорещи групи, тя е пълна с групи, които създават текстове и спекулират. Да, има Сатана. Да, той има престол в Пергам. Той престол е сложен там и трябва да бъде конкретизиран, локализиран. Това ще бъде наша задача в следващите лекции. Но отново това не е само инициатива на Сатана. Това е нещо, което му е позволено да направи. Дадено му е пространство за действие и оглавяването на света е задача, която той получава от Бога. Обаче на него му е дадена свобода той да разгърне своята персоналност. А се оказва, че когато имаш един ангелски дух, който ненавижда човека, той ще направи всичко възможно човека да е в ямата. И да направи с човека, последното творение на Бога, онова, което 11-те братя на Йосиф направиха с Йосиф. Хвърлиха го в ямата. Защо? Защото беше любимец на баща си и любимец на Бога. И защото носеше шарена дреха, за която те му завиждаха. Това е историята на човечеството, което попада в ръцете на първородните си братя, ангелите, които в Новия Завет са наречени началства, власти, тронове, господства.